Една сутрин принц Явор и принцеса Кристина излязоха да се разходят с новата си лодка. Те тръгнаха от бащиния замък и поеха по гладките води на голямото синьо езеро. Внезапно падна гъста мъгла. Нищо не се виждаше и децата загубиха посоката към дома. Неочаквано лодката достигна непознат бряг. Децата прекрачиха борда и тръгнаха по брега. Скоро те се озоваха пред самотна къща. Без да подозират каква опасност ги грози, те решиха да влязат вътре. Така принц Явор и принцеса Кристина станаха пленници на злата вещица Пития. Тя много им се зарадва и реши веднага да ги изяде. След много молби и увещания, тя склони да ги остави живи още един ден, но само ако отговорят на един сложен въпрос. От тогава принц Явор и принцеса Кристина живеят в къщата на Пития и всеки ден тя им дава по една задача. Аз, духът на сър Исак Нютон, тайно ги навестявам и им помагам. Дали ще победи? Едва ли е чак толкова добра? Последните 6 години е била шампионка. Ето виж. За 6-ти пореден път вещицата Пития печели състезанието по летене с метла на високи скорости. Тя постига най-добри резултати при дисциплините: планиране при слънчево време, ориентация в мъгла, слалом през Борова гора и спускане по стръмни покриви. На тези състезания всичко зависи от метлата. Нейната метла е хубава. Да. Но тази сутрин вещицата и метлата се скараха. Откъде знаеш? Бях зад вратата, когато ги чух, че се карат. Мислиха, че още спим. Знаеш ли, метлата може да говори. Така ли? Да, и освен това има труден характер. Много се бави. Ако питаш мен, по-добре изобщо да не се появи. Трябва да ни даде задача, за да имаме време да я решим. Тя може да ни изяде, когато си поиска. Няма значение дали ще решим задачата. Не бъди черногледа. До сега не ни е изяла. И стига си бъркала. На твое място би внимала с този казан. Ами ако днес ни даде въпрос, на който не можем да отговорим? Знаеш, че имаме приятел, който ще ни помогне. Ами ако днес не дойде? Кой? Аз не няма да дойда. Какво се е случило? Катастрофирах. Не ми ли личи?
тези метли трябва да се внимава. Напоследък са станали много раздразнителни. Скарах се няколко пъти, че няма мощност и тя реши да ме хвърли на земята. Щях да се прибия. Прелетях през някакви шубраци и клони, през един бор. Добре, че в последния момент реши да ме подхване. Точно преди да тупна на земята. Успяхте ли да стигнете до финала? Да, естествено. На първия манш съм втора, но смятам да поправя тази грешка. След обед трябва непременно да наваксам с времето. Сигурно сте много уморена и нямате сили да им дадете задача. Уморена съм, но това не означава, че нямам апетит. Чудя се да ви изготвя на кебаб или да направя от вас руло Стефани. Добре, дайте ни задачата. Много си смел. Този път ще ви задам въпрос, на който със сигурност няма да може да отговорите. Нека първо го чуем. Въпросът ми е свързан с метлата. Как мислите, докато летя с нея, аз тежа ли? Предполагам. Да, тежа и тя все се оплаква, но нямам намерение да отслабвам. Докато летяхме заедно, тя изведнъж спря да работи. Двете заедно започнахме да падаме надолу и ето го въпросът. Докато падахме с метлата заедно, аз тежах ли? Това е задачата ви за днес. Аз трябва да вървя. Победата ме зове. И без налучквания, отговорът трябва да бъде много добре и подробно обяснен. И защо не вземете да измиете прозорците, да пометете пода, да изтупате черката и да ми направите един шоколадов кейк. Но аз вече пометох. Ами ще пометеш отново. Имаш ли представа какъв е отговора? Не, нямам. Ще ми помогнеш ли да премеря 130 грама масло? Защо? В готварската книга на вещицата пише, че трябва да сложа толкова. Добре. Маслото тежи 130 грама. А знаете ли какво означава това? Духът на сър Исак Нютон. Здравейте, сър. За малко си помислих, че няма да дойдете. Ще ни помогнете ли отново? Разбира се, няма да оставя вещицата да ви изяде. Въпреки, че тя едва ли би се лишила от такава добра домашна помощница. Какво ще готвиш днес? Шоколадов кейк, сър. Шоколадов кейк. Обичам шоколадов кейк. Точно измервах 130 грама масло за него. Значи това масло тежи 130 грама. Да. А знаете ли защо? Като го сложа на кантара, той показва 130 грама, ето. Кантарът показва това, защото маслото упражнява върху него натиск, породен от силата на тежестта. Какво представлява тя? За да разбереш това, трябва първо да знаеш какво е сила. Какво е сила? Зависи кого ще попиташ. Ако попитате Аристотел, той ще ви каже: силата, това е причина за движението. Ако попитаме вас? Ако питате мен, ще ви кажа: силата е причина за промяна на скоростта. Хайде да направим един експеримент. Ще ми трябват ето тези книги. Бързо! Кристина, ние с теб да разчистим масата. Така, готови сме. Поставяме тези книги тук, а тази, голямата, така. Получаваме една наклонена равнина. Сега ще правим експерименти с наклонена равнина. Като опитите на Галилей. Галилей е правил много опити с наклонена равнина. Така той е изучавал движението. Сега ние ще направим един прост опит, подобен на този на Галилей. Трябва ми един кибрид. Благодаря. Поставяме кибрита върху наклонената равнина. Наблюдавайте внимателно движението на кибрита. Промени ли кибрита скоростта си по време на движението? Да, стори ми се, че в началото се движеше по-бавно, а после се забърза.
Не ти се е сторило. Наистина е така. Движение, при което скоростта се увеличава, се нарича ускорително. А ако скоростта намалява? Движение, при което скоростта намалява, се нарича закъснително. Ето един пример за закъснително движение. Това движение беше закъснително. Скоростта на топчето постепенно намаляваше, накрая тя стана равна на 0 и топчето спря. Съществуват много видове сили и дефиниции на понятието сила. За сега ще ви кажа само това. Силата е причината за пораждането или промяната на движението. Древните учени по времето на Аристотел са били малко объркани по този въпрос. Те смятали, че едно тяло се движи само когато му действа друго тяло. Например, каруцата се движи, когато е теглена от кон. Това не е ли вярно? Не съвсем. Истина е, че едно тяло се задвижва, когато му действа външна сила, но не е нужно тя да му действа през цялото време на движението. Ето, например, това топче. За да започне да се търкаля, аз трябва да приложа върху него сила. Както виждате, топчето продължава да се търкаля, въпреки че аз вече не го бутам. Следователно, за да може то да се движи, не е необходимо да взаимодействам с него непрекъснато. Как мислите? За да спре топчето да се движи, трябва ли да приложа върху него сила? Топчето ще спре само. Това не е вярно. За да може то да спре, трябва да му действа външна сила. Каква външна сила? Аз виждам как то спира само. Топчето не спира само. Докато се търкаля, то се трие с повърхността на масата. То се трие също и с въздуха. Силата на триене постепенно забавя движението му и топчето спира. А какво би станало, ако не съществуваше тази сила? Именно това е въпросът, който трябваше да зададеш. Ако на едно тяло не действа външна сила, то ще запази състоянието си на покой или на равномерно праволинейно движение. Откъде знаете това? Как откъде? Това е първият принцип на механиката. Аз съм го формулирал. Тогава бихте ли ми го обяснили пак? Представи си, че вместо въздух около нас имаше празно пространство. Представи си, че повърхността на тази маса беше идеално гладка. Представи си, че търкулвам това топче върху идеално гладката повърхност на масата в празното пространство. Ако това беше така, това топче би се търкаляло завинаги, без да променя скоростта си. Но сега топчето спира, защото се трие с повърхността на масата и с въздуха. То променя движението си, защото му действа външна сила. Какво става, когато изпуснем един предмет, който държим в ръцете си? Той пада на земята. А знаете ли защо ябълката падна надолу към земята, а не нагоре към небето? Защо? Силата на тежестта е причината, която кара всички тела да падат надолу към земята. Тази сила се нарича още сила на земното притегляне. Това е силата, с която земята привлича телата към себе си. Защо земята привлича телата към себе си? Истината е, че тази ябълка и земята се привличат взаимно една към друга. Тъй като ябълката е с по-малка маса, тя пада към земята по-бързо, отколкото земята към нея. Защо ябълката и земята се привличат? Между всички планети във Вселената, между топчетата, ябълките и всички тела, съществуват сили на взаимно привличане. Те се наричат гравитационни сили. Така е според закона за всемирната гравитация, открит от великия физик Исак Нютон.
Наистина ли? Вие ли сте го открили, сър? Бях задрямал под едно ябълково дърво, когато една ябълка ме удари по главата. Тогава прозрях, че всъщност тази ябълка е привлечена от земята. Но защо всички тела не падат? Тази ябълка си стои мирно на масата. Тази ябълка не пада, защото масата й създава опора. Защо? Защото, както гласи третият принцип на механиката, открит от великият физик Исак Нютон, всяко действие има противодействие. Как така? Ето така. Елай седни на стола. Така като седиш на него, ти упражняваш ли върху него сила? Да, аз тежа на стола. А той упражнява ли сила върху теб? Не. Напротив, той ти въздейства също толкова, колкото и ти на него. Но това не е вярно. Вярно е, ти седиш на стола и му тежиш. Той си стои под теб и ти оказва опора. Ако не беше така, щеше да паднеш на земята. Ти му въздействаш също толкова, колкото и той на теб. Така е устроен нашия свят. Всяко действие има равно по големина и обратно по посока противодействие. Вие казахте, че ябълката и земята се привличат взаимно, но ябълката пада на земята, а не обратното, понеже има по-малка маса. Какво е това маса? Масата е теглото на тялото. Хубава работа. Това не е вярно. Каква е разликата между теглото и масата? Масата на тялото е количеството материя, от която то се състои. Масата на тялото е винаги постоянна. Тя никога не се променя. Теглото е силата, с която тялото е привлечено към земята. Теглото на тялото се променя в зависимост от това, къде се намира то. Значи това масло ще тежи различно тук и в замъка на баща ни. Зависи от това, къде се намира замъкът на баща ви. Силата, с която телата се привличат от земята, намалява с издигането на телата над земната повърхност. Това кафе, например, тежи повече тук, на земната повърхност, отколкото на 10 000 километра нагоре в космоса. Но масата на кафето е винаги постоянна. Тя никога не се променя, независимо от това, къде се намира то. Дори ако е на някоя друга планета. Независимо на коя планета се намира това кафе, то винаги ще има една и съща маса. А колко ще тежи то на Луната? Трябва да отида до там и да го измеря. Я ми подай една фуния, да не счупим чашата. Така, ще ми трябва и кантара. Благодаря. Ето ме отново при вас. Пътуването беше вълнуващо. Какъв е резултатът от измерването, сър? Това кафе тежи на Луната около 6 пъти по-малко, отколкото на Земята. Защо? Луната е по-малка от Земята. Тя има по-малка маса. Затова силата, с която Земята привлича предметите, е по-голяма от тази, с която Луната ги привлича. Това кафе, например, ще тежи различно на всяка планета от Слънчевата система. Колкото по-голяма е планетата, толкова по-тежко ще е кафето на нейната повърхност. А как можем да сме сигурни, че кантарите мерят точно? За да се убедите сами, ще ви обясня на какъв принцип работи тази везна. Имаме една ос F, която е закачена на оста C и може да се движи нагоре-надолу около нея. На двата й края са закрепени двете блюда на кантара. Много е важно двете ramена на кантара да са напълно еднакви по дължина. Стрелката А
е закрепена за оста F. Тя позволява да следим какво показва кантарът ето на тази скала. Когато на двете блюда няма нищо, стрелката трябва да е точно на нулата. За да измерим масата на тази ябълка, ние трябва да я поставим от едната страна на кантара, а на другото блюдо да сложим такава тежест, че везните да се уравновесят и стрелката да е на нулата. Тежестите, които поставяме, се наричат теглилки и са специални тежести с точно определена маса. Откъде знаем, че теглилките са точни? Само преди 2 века в различните страни и области, а понякога дори и в съседни села, хората са използвали различни мерни единици за измерване на масата. Ливрата е била единица за измерване на маса, равна на 453 грама в Англия и 489 грама в Франция. Една унция е била 1/16 от ливрата, а една ока равна на килограм и 282 грама или на 400 драма. За да се оправи този миш-маш от мерни единици, през 1889 на първата конференция на измерванията за международна мярка за маса бил приет килограмът еталон, който бил наречен интернационален килограм. Този предмет, единствен за целия свят, се пази в Международния комитет за мерки и теглилки в град Север, Франция. Всяка страна, дори царството на баща ви, притежава копие на този уникален екземпляр. И ние сверяваме всички грамове с него. Ние сверяваме всички грамове и теглилки с него или с негови точни копия. Колко е часът? Около 2:30. Защо? Ние забравихме задачата на Пития. След малко тя ще се върне, ние нямаме отговор. Аз дори не съм направила шоколадов кейк. Не се безпокой. Вече сме много близко до отговорът на задачата. Така ли? И какъв е той, сър? Да помислим какво се е случило с вещицата и нейната метла, докато са падали. Обмислете добре въпроса. Тя не попита дали е тежала изобщо. Тя попита дали е тежала на метлата, докато е падала. Отговорът е: вещицата не е тежала на метлата. Защо? Докато е падала, вещицата имала ли е маса? Да, масата е винаги постоянна, дори тази на вещицата. А действало ли е земното притегляне? Да, иначе нямаше да падне. Тогава защо не е тежала на метлата? Метлата е падала заедно с нея. Тя не е могла да й оказва опора. Следователно, вещицата не е тежала на метлата. А как да докажем това? Сега ще ви покажа един опит, който ще ви помогне. Необходим ни е един прозрачен цилиндър, една пружина и едно тяло, което ще използваме за тежест. Трябва да го закачим на пружината. Така. Както виждате, тя се разгъва. Това е така, защото и действа силата на тежестта, породена от теглото на тялото. Нека да поставим пружината в прозрачния цилиндър. Отбелязваме с жълта ивица докъде се разтяга пружината. Ще пусна цилиндъра да падне. Наблюдавайте внимателно пружината по време на падането. Какво забелязахте? Пружината се сви. Да, тя се качи по-нагоре от отбелязаната жълта линия. Да разгледаме внимателно пружината и тялото. Когато го закача, пружината се разгъва. Това е така, защото и действа силата на тежестта, породена от теглото на тялото. Но всяко действие има и противодействие. Следователно и пружината оказва опора на тялото. По време на падането, пружината вече не може да оказва опора на тялото, защото самата тя пада, затова и тялото не й оказва сила и пружината не се разгъва. Същото ли се получава с вещицата и метлата? Когато вещицата е летяла, теглото й е оказвало сила на тежестта върху метлата. Тя й е тежала. Метлата е оказвала опора на вещицата. Докато е падала,
Метлата е падала заедно с нея. Тя не е могла да й оказва опора. Следователно, вещицата не е тежала на метлата. Какво си сложила? Орехи. Не знам дали ще й хареса. Ще й хареса. Спечелих. Наистина ли? Да, за 7-ми пореден път. Пред вас стои 7-кратната шампионка по летене с метла на високи скорости. Пей. Кюфтенца мои, ще имаме ли прясна кайма за утре? Ако имате предвид нас, ние знаем отговора на задачата. Така ли? Много се съмнявам. Вие не сте тежала на метлата, докато сте падали заедно. Така ли? Защо? Защото тя е падала заедно с вас и не ви е оказвала опора. Как ще го докажете? Ще ви го докажем, като ви покажем как пада тази пружина с окачена на нея тежест. Всичко знаете. Така ли? Утре ще ви задам много по-сложна задача.